Ако си мислехте, че вие имате богат речник, бъдете готови мозъкът ви да избухне, защото Димов има толкова богат речник, че Айнщайн би му завидял. Брат. Защото брат. Защото брат, брат. Защото брат. Всичко брат. Двамата брат, близък ми стана брат. Не знаме брат. Брат. Плаща брат. Някакво да стане. Някакво да стане брат. Няма какво да стане. Кацало ма свърза. Кацало. Винаги когато чуя някой да говори така, аз със сигурност знам, че искам да продължа да поддържам контакт с този човек, защото аз веднага разбирам какви високо интелигентни и дълбоки разговори можем да проведем заедно. И общо взето това е Димов, затова не харесвам тази политическа партия. Според мен идеите им са доста фашистски, лидерът им е прекалено голям грандоман. Ти какво мислиш по въпроса? Брат, де я знам, брат, че се знаеш, избухваме брат, някакво остане.